Здравейте отново и добре дошли в канала на Avon Green Box. Аз съм Валерий. Аз съм Ивана. И днес ще ви покажем нашите необходимости за офиса, за завръщането в офиса. Да, защото въпреки че аз вече не работя в офис, но си спомням времето, когато работех, че ми беше много трудно да се върна с мотивация след отпуската, особено лятната, в новия сезон за работа. Не знам, може би предполагам, че при много от вас е така. Разбираемо е според мен, да. Аз лично имам нужда от мотивация да се върна в офиса и първият съвет, който бих ви дала, е да си оставите поне един ден между почивката и връщането на работа, особено ако е понеделник. Представете си уикенда преди това, предвидете си го предварително, ако е възможно. Поне това би ми помогнало на мен да се настроя след ваканцията за 2 дни. Винаги така правя и аз. Да. Отделям си един ден, в който мога, ако искам даже да почистя дома или не знам нещо, просто да се настроя, че съм се завърнала, вече съм вкъщи обратно и е време да се върна към старата рутина. Другото нещо, което мен лично ме мотивира да се върна отново в офиса на работа, са новите есенни туалетни аксесуари и изобщо всякакви нови неща свързани с новия сезон, тъй като в момента, в който се върна от ваканция, особено ако съм била на море, за мен лятото е приключило и съм готова вече за есента. В момента точно така се чувствам, вече от една седмица или две станах, откакто се върнах от почивка и се чувствам точно така, за мен лятото е приключило и съм готова за есенна мода. Сега ще ви покажем някои неща, които смятаме, че са необходими за офиса и също ще ви дадем някои съвети, които могат да са ви от полза. Първото ново нещо, което ви предлагам да обновите в гардероба си за новия сезон и за офисния сезон е нова дамска чанта. Аз спрях на тази чанта не само защото ми се струва удобно, тъй като е малко по-голяма и според мен може да събира, ако носите папка с документи или някакви джобове с документи, лаптоп, ако е наистина малко по-мъничък. И също така според мен е удобна за носене и много ми хареса ето този пискюл, който има тук. Да. Винаги много съм обичала пискюли, да, Лорик също. Това джобче ми се струва също много удобно, тъй като е голяма чанта и може би някои неща могат да се намират малко по-трудно. Да. Тук можете да слагате някакви неща, които искате бърз достъп до тях. Като ключове или карта, с която влизате в офиса си. Да. На мен този ефект на кожата винаги ми е бил много есенен, а цвета даже няма да го коментирам. Имам точно такова кожено яхе и боти, така че със сигурност бих го комбинирала с боти и кожено яхе в същия цвет. Кръщи есен, аз не искам да идва есента, обаче само като я гледам и ми идва вече да се облека с такива дрехи, да се гримирам и въобще... Аз съм готова. Да, наистина. Моето предложение пък е за рокля, която не знам дали забелязвате на видео, но изглежда като дънкова. Да, не изглежда като деним. Точно изглежда като деним, но на допир всъщност е мейка памучна рокля, с която ще ви бъде удобно през целия ден да сте седнали, да стоите, защото не е лесно да стоиш цял ден на стол в никакъв случай, така че е удобната дреха според мен е задължителна. Въпреки това пак изглежда добре. На мен ми харесва, че ръкавите са 3/4, защото есента захладнява, но не е чак толкова студено. Така че... И освен това, мисля, че за офис е подходящо да сме точно с такъв ръкав. И само това, което забелязваме, че си пасва чудесно с тази чанта. Да, определено. Моето следващо нещо е нещо, което много обичам. Може би ако ме поселите по-давно, знаете, че съм голяма фенка на големите шалове и днес съм избрала 2. Те всъщност са един и същи модел в 2 различни цвята. Не можах да избера кой от двата ми харесва повече, затова поръчах и двата. Наживо мога да ви кажа, че определено повече ще нося този, който е в телесни тонове. И двата шала са с форални мотиви. И това, което искам да ви кажа, е, че една от тенденциите през есента продължава да бъдат форални мотиви, но в малко по-тъмни тонове. В тъмния вариант. Точно така. Може би този е по-актуален в тенденциите, които в момента са по магазините, но на мен лично този ми е по-приложим. Може да го носите като шал, има различни начини, по които може да вържете шал, така че ако искате няколко идеи за това как да го направите, може да го носите така. На мен така много ми харесва. Да. Но това, че той е голям, ви позволява да го носите и по други начини. Например, другия вариант е да направите ето такава дупчица. Двете страни става така кръг. Слагате го и ето тук слагате. Аз така го нося най-често. Аз също така най-често и най-често в такива случаи са ме питали как съм си го сложила, така че видяхте сега как може да си го сложите. Определено може да ги комбинирате и двата цвята с различни дрехи. Ако обичате по-тъмни тонове, може да изберете по-тъмния. На мен тъмния ми харесва много и наистина тъмните флорални мотиви. Да, определено ако се гледате в момента по магазините, роклите и пурите са точно в такива тъмни флорални тонове. Но ако сте феномен на неутралното, винаги може да изберете и тези, които пак имат есенни цветове, така че са подходящи за сезона. Да, може да се носи и пролетта и есента, така че е нещо, което... И другата причина да избера двата шала е защото може да ги използвате и за главата си. Те са достатъчно тънки и достатъчно дълги, за да може да си направите
декорация на главата с тях. Т.е. да ги вършите и да си сложите панделката отзад или отгоре. Сладко е. Моето следващо нещо също е аксесуар и това е часовник. Смятам, че е просто задължително да носим часовник на работа, особено в офис, защото постоянно има някакви срещи и неща, които трябва да следим, обедна почивка и така нататък, така че винаги ще можете да сте на време и според мен този изглежда много добре. На мен много ми харесва цвета, всъщност този цвят мисля, че се води пепел от рози. Да, пепел от рози. Този цвят пепел от рози ми е много любим и въпреки, че го носих и през лято, според мен тази една идея е малко по-тъмен цвят, е подходящи за есенно-зимния сезон и аз всъщност съм си купил вече доста неща в този цвят. Да, и между другото той също се комбинира по чудесен начин с шала, както и с чантата. Да, просто самият цвят много отива на винено-червено, на войнишко-зелено, на оранжево, така че може да го комбинирате. И като ви казвам, че харесвам този цвят, няма да ви изненадам с часовника, който аз избрах. Той е малко по-елегантен, да речем, от този, който ти си избрала. Но много ми хареса първо заради цвета, който е пепел от рози, второ заради това, че детайлите са в розово-злато. Много обичам и мисля, че ще бъде много елегантен, така че ако държите все пак да имате по-елегантна визия и на аксесуарите, ви препоръчвам да изберете този. Много е лично. Има много тънка каишка, много деликатни детайли, много красиви цветове и както други ще отива с винно, червено, с оранжево, с жълто, с черно, с бяло и да, просто зависи какъв стил предпочитате и харесвате повече. И ако случайно си имате гривни, които сте си носили през лятото в розово-злато, може да ги комбинирате с часовника. Да. Супер, супер идея. Така, моето следващо нещо е по-скоро съвет към вас, тъй като понякога изникват някакви непредвидими ситуации или не може да стигнем на време в офиса, закъсняваме, успали сме се, или пък след работа изниква нещо, трябва да отидете някъде. Така че моят съвет е да си имате един несесер с неща за спешни случаи, някакви основни гримове, които още могат да ви преобразят или да поне да поскриете това, онова с тях. Смятам за задължително да сложите един фондютен в този несесер, защото винаги има повод да се сложите. Абсолютно. Например, в последния момент разбирате за важна среща, днеска сте тръгнали без грим и искате да изглеждате добре, според мен е добре да имате в офиса някакви оборотни гримове, така абсолютно. Да. И най-малко може да помогнете на някоя колежка, също изпаднала в такава кризисна ситуация. Да, това е много мило. Също и коректор, защото аз лично фонотен в зоната на очите не нанасям. Така че ако пък не искате да имате фонотен, коректор също може да свърши добра работа, защото можете да прикриете и някакви неща по лицето, дори само с коректор. И избрах ето тази палитричка, която е с хайлайтри. Я избрах, защото може да се нанася и на очите, може да се използва и за хайлайт, и въобще за доста неща. Така че е мултифункционална. И цветовете според мен ще отиват на много хора, защото всичките са неутрални. Абсолютно. Единственото, което може да се добавите в несесера за офиса е една или две четки максимум, с които да нанесете. Да. Четките и спиралата, която забравих, за съжаление, са много задължителни. Аз мисля, че още едно нещо се забравя. Това е, остави вежда ми червилото. Според мен червилото най-бързо може да промени цялата визия, така че аз бих добавила и червило. Тъй като аз винаги имам в дамската чанта и въобще не съм го помислила, но да, може би, ако не носите в дамската си чанта. Ето ти си подготвила. Да, аз съм подготвила червило, защото исках да ви покажа този цвят, който съм в момента с него. Според мен той е много подходящ за есента, затова го избрах. Цветът се казва Peach Flatters. Матов е. Знаете, че аз съм твърда привърженичка на матовите червила. Много ми допада нюанси, според мен ще отива. В момента си с него, нали? В момента съм с него, много добре стои, много ми харесва цвета. Да, не и той се комбинира супер с нещата. Да, според мен е подходящ за офиса най-вече, защото хем цвета е есенен, хем не е прекалено тъмен и не би е екстравагантен, да. Подходяща за ежедневни ситуации, за бизнес срещи. И мисля, че ще подчертая устните ви, без да бъде прекалено и да можете да си вършите работа и да се срещате с хората, с които имате нужда да се срещнете през този ден, без да се притеснявате дали не сте прекалили с грима. Аз обаче имам още едно нещо, което искам да добавя. Отново знаете, че съм фен на очните линии, затова винаги, когато има нов цвят очна линия, аз винаги гледам да я придърпам. В случая избрах очна линия с тънък писец, която е в тъмно лилаво, който според мен е подходящ цвят за очна линия през есента. Цветът е доста тъмен, но все пак не толкова тъмен като черното, така че ще можете да го нанасяте и да си личи, че сте с подцвет на очна линия, без тя да бъде отново твърде крещяща, т.е. отново подходящ цвят за офиса, който хем да покаже, че сте се постарали малко повече, помислили сте малко повече, но не сте прекалили и може да отидете на среща. Да, супер идея. Следващото нещо, което аз избрах, за да нося в комбинация с часовника, е един комплект от обеци и колие.
т.е. с малко по-дълга веривка, той ще стига малко по-низко долу. Според мен са много елегантни, имат много деликатен блестящ детайл, в розово-злато са и много добре се комбинират. Не са прекалено крещящи, така че може да ги носите в офиса, без да се притеснявате, че са по-екстравагантни, отколкото би трябвало да са. Така че според мен са много семпли, елегантни и подходящи за стила на офиса. Да, и малко по-различни от това, което да, интересна форма, да. Интересни са. Аз като любителка на пръстените, виждате, винаги съм с пръстени, ще покажа тези два варианта, които смятам, че могат да се носят. Интересни са, грабват вниманието, но без да са прекалени отново и могат да се носят общо дето на всички пръсти, могат да се носят в комбинация или по-отделно и за това всъщност ми харесват и избрах тях. Да, и са семпли, така че... Също са семпли, да, напълно подходящи са според мен за офиса. Ако решите, всъщност можете да носите само единия ден, друг ден, другия и така, ако не обичате прекалено много. Това са всички есенни предложения и съвети, които искахме да ви дадем. Надяваме се, че са ви били полезни, харесали са ви. И ако е така, всъщност можете да харесате това видео, да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато качим ново видео. Това от нас. Чао! Чао-чао!